За 10-та година самодейни професионални фолклорни състави си дават среща на 3 км от Видин в село Капитановци. Сред гостите тази година бяха областният управител на Видин Любен Иванов, бившият кмет на града инженер Огнян Ценков, председателя на Асоциацията на властите в България Пламка Любомирова и областният шеф на БСП в Видин Димитър Велков. Традициите са това, което са запазили и са утвърдили българския народ в вековете. Затова на вас, читалищни дейци и самодейци, се пада нелеката задача и важна задача да продължите това дело и чрез народните танци, чрез народното творчество и чрез традиционните зборове да утвърждавате българщината. Чуваме детски глас, чуваме младежки смях и винаги в нас възникват и посланията на нашите предци. А именно да пазиме своята идентичност, бит и да пазиме своите традиции. Искам да ви поздравя от името на Асоциацията на властите в България, защото както ние тази година навършваме 30 години, така и този фестивал да продължи с всички вас, с бързите стъпки на малките и с тежките хубави хора на хората, които с усмивка ги посрещат. Да кажа на добър път на всички. А сега ще помоля да дадем една цъфнала, прекрасна, както е вашата кметица, и едно хубаво ройно вино, защото както на Йорданов ден посрещате с вино, така и на фестивала след това да оженете тежки жита. На добър път! Радвам се, че толкова много хора са се събрали днес в село Капитановци да отпразнуват 10-тия юбилеен празник. Нещо, което все по-малко и по-рядко се вижда в област Видин и в община Видин, е толкова много млади хора, а и не само, на едно място. Честит празник и от мен и, дето се казва, да сме по-позитивни. Благодаря. Тази година във фестивала взеха участие над 11 самодейни състава. Сред участниците бяха и танцова школа Суинко от Видин, които покориха публиката с модерни танци. Това ли е нещото, което искате да правите и за бъдеще? Да! Това е нещо, което искаме да правим на нашата интересна. Финалът на фестивала бе определен за талантливата Поли Паскова.